Края на юли 1992 година войници от Форт Ричардсън, близо до Анкъридж, Аляска, се събрали около малък телевизор. Погледите им били приковани към странен новинарски репортаж. Сейзмолози били засекли нещо необичайно, дълбоко под нивата на Аляската пустош. По-рано същата година Китай взривил мощно ядрено устройство с мощност 1 мегатон под пясъците на Лоп Нур. Ударните вълни на Земята се разпространили през земната кора и когато били анализирани, учените направили шокиращо откритие. Проблемът бил, че информацията била засекретена. Според репортажа, на стотици метри под земята, на около 100 км западно от връх Маккинли, това е в днешният национален парк Денали. Там било открито нещо необичайно. Но внезапно програмата прекъснала и историята изчезнала. Един от очевидците бил Дъглас Мючелър, офицер от контраразузнаването, базиран във Форт Ричардсън. Неговата работа била да разкрива шпионаж и терористични заплахи, но дори за него това било извън обичайното. Когато пристигнал в Аляска през 1989 година, Мючелър забелязал на картата на парка малка зона, обозначена като «не е проучена». Тази мисъл веднага изплувала в съзнанието му след излъчването. Той настроил видеорекордера, за да запише късните новини с надежда за продължение, но вечерната емисия не споменала нищо. На следващия ден той дори отишъл лично до телевизионната станция в Анкъридж. Там обаче му казали, че такъв репортаж никога не е съществувал. Той настоявал, че десетки войници са го гледали заедно с него, но официалният отговор бил, че просто грешат. Докато си тръгвал, млад техник от студиото го спрял и притеснено му прошепнал, че репортажът е бил реален. Излъчен е по новините в 18 часа предната вечер, но малко след това в студиото дошли мъже в черно, които принудили екипа да свали веднага историята в името на националната сигурност. Всички записи и транскрипции били конфискувани и напълно унищожени, а персоналът предупреден да забрави за случилото се. Същата вечер Мючелър разказал на колегите си какво е научил и всички били шокирани, защото близо 40 души от неговото полезрение също били свидетели на репортажа. Очевидно някой се опитвал да прикрие нещо. През 1993 година Мючелър бил преместен в Форт Мид, Мериленд, централата на Агенцията за националната сигурност. Там имал достъп до секретен архив и решил да потърси данни за мистериозното откритие. Библиотекарят му дал номера на каталожните папки, но щом седнал да преглежда документите, зад него се появили двама мъже в тъмни костюми. Следено изражение му казали: «Нямате нужда да знаете тази информация». Когато Мючелър възразил, че само прави изследване на археологически обекти, те отговорили: «Знаем какво търсите. Спрете веднага». Вторият мъж добавил: «Бъркате там, където не бива. Откажете се». След това го извели от архива. За Мючелър това било потвърждение, че американското правителство или някаква част от него пази строго секретна информация за подземно откритие в Аляска. За останалата част от военната си кариера той не е повдигнал темата. Едва след пенсионирането си решил да разкаже публично историята, надявайки се някой да хвърли светлина върху мистерията. Оказало се обаче, че това не е единственият случай. През 1978 година Ли Пиърсън, бивш военен и учител в малкият град Унилейт на западният бряг на Аляска, срещнал на местното летище хеликоптерен пилот, също ветеран. Пилотът споделил, че на следващия ден имал курс за снабдяване до секретен обект близо до Денали и поканил Ли да се повози с него. На следващата сутрин Пиърсън се качил в натовареният с оборудване военен хеликоптер и потеглили на изток. Когато наближили подножието в планината, пилотът се обърнал към него и отправил странно предупреждение. Пилотът обяснил, че около 8 км
приборите на хеликоптера може ли да започнат да се държат странно. И точно и така станало. Радарът внезапно изгаснал. Стрелката на компаса започнала да се върти хаотично, а алармите в кабината започнали да пищят една след друга. Постепенно всички електронни уреди се повредили. Радиото замлъкнало, а осветлението изгаснало, сякаш мощно електромагнитно поле ги изключило. Хеликоптерът обаче продължил да лети нормално. Пилотът запазил спокойствие, преминал на ръчна визуална навигация и продължил към целта. Ли погледнал през прозореца, докато машината се спускала в отдалечената долина. Долу се появил малък комплекс от сгради, буквално насред нищото. Те кацнали на импровизирана площадка до няколко бараки и две ниски кули. Веднага били обградени от въоръжени охранители в черни униформи, без никакви отличителни знаци, без пагони, без имена. Някои заели позиция около периметъра, други започнали да разтоварват съндъците от хеликоптера. В далечината Ли забелязал картечница, насочена към тях. Операцията по разтоварването приключила само за няколко минути, след което пилотът дал знак, че излизат обратно. По-късно Пирсън научил, че мястото било по-секретно дори от проекта Манхатън. Американската армия поддържала там тайна база, за да изследва и може би да използва странното откритие под земята. Тази история се е преплела с друга. Човек, представил се за осиновен син на инженер от Western Electric, разказал, че баща му, Марти Джонсън, е работил по свръхсекретен проект в Аляска в края на 50-те години. След Втората световна война, Джонсън завършил електроинженерство и физика и през 59-та бил привлечен от армията за строго секретна мисия. Макар че почти не говорил за работата си, с годините споделил някои невероятни детайли. Той и екип от специалисти били изпратени в подземна структура в Аляска, за да изучават мистериозен енергиен източник с огромна мощност. Правителството взело изключителни мерки да запази проекта в тайна. Синът разказал, че баща му описвал работата като изследване на енергийно разпределение. Едва след като чул историята на Дъг Мючелър през 2012, той осъзнал, че баща му е говорил за същото подземно откритие. Всъщност, правителството знаело за него още от 40-те години и десетилетия наред тихо-мълком привличало експерти да го анализират, далеч от погледа на обществото. Синът на Джонсън се опитал да открие документи в личният архив на баща си, но всичко свързано с проекта било напълно унищожено или оставено под строга конфиденциалност. По време на Студената война, американското разузнаване провеждало проекта Старгейт, който използвал екстрасенси за дистанционно виждане на тайните обекти. Един от най-известните бил Пат Прайс. Той твърдял, че е локализирал извънземна база под връх Хейс, в сърцето на така наречените аляскински триъгълници. В засекретени документи се описва как Прайс видял човекоподобни извънземни вътре в планината, които може ли да влияят психически на хората и дори да предизвикат неизправности в техниката в определен район. Малко по-късно, през 1975 година, Прайс починал при мистериозни обстоятелства, което пораждало съмнение, че е научил прекалено много. А през лятото на 2012 Дъг Мючелър се свързал с Линда Моултън Хау, разследваща журналистка, носителка на Еми и водещо име в темите за НЛО и правителствените конспирации. Тя поискала доказателствата за неговата самоличност и служба, а Мючелър и предоставил военната си карта, досието си и документите за освобождаване от служба, които наистина потвърдили разказа му. На 26 юли 2012 той дал първото си интервю за радиопредаването Coast to Coast AM и публично разказал историята си. Тогава се разкрила истинска сензация. Откритието, за което всички говорили, било гигантска черна пирамида, заровена дълбоко под Аляска. Според Марти Джонсън, пирамидата била колосална, 2 пъти по-голяма от Великата пирамида в Гиза. Историята звучала наистина невероятно, но искреността и детайлите, спомените на Мючелър и предавали достоверност.
Само седмици след интервюто, Линда Моултън Хау започнала да получава писма от хора, твърдящи, че и те или техни роднини имат сведения за тази мистериозна пирамида. По думите на Марти Джонсън, една от вероятните функции на съоръжението била да действа като енергиен проводник. Военните мислили същото и се опитвали да овладеят мощта на тази пирамида. Говори се, че самият Джонсън направил у дома умален модел от алуминий и когато подал ток, устройството дало повече енергия, отколкото получило. Уж достатъчно да захрани къщата и хамбарът му. Това не може да бъде потвърдено, но съвпадало с други разкази, според които черната пирамида усилвала енергията или извличала мощ от естественото електромагнитно поле на Земята. Пилотът, летял с Ли Пиърсън, също вярвал, че черната пирамида е колосална електроцентрала, способна да произвежда толкова електричество, че теоретично да захрани цяла страна. Докато свидетелствата продължавали да пристигат при Линда Моултън Хау, тази теория започнала да изглежда все по-правдоподобна. Пенсиониран капитан от военноморските сили разказал, че през 80-те години е ръководил радарни станции в Аляска и често наблюдавал странни смущения във всички прибори, когато ги насочвали към определени участъци – гори край връх Маккинли. След като научил за черната пирамида, тези електромагнитни аномалии придобили логика. За съжаление, той споделил теорията си с началниците и незабавно бил заплашен с военно-полеви съд, ако държи на кариерата си, разбира се. Явно там е имало нещо, за което е забранено да се говори. И армията го е знаела. По същото време, Хау разговаряла и с жена, която твърдяла, че е опитен дистанционен наблюдател. Тя описала камуфлиран вход някъде в Алянският хребет. Малка постройка водела към асансьорен шахт, спускащ се на стотици метри надолу. Там се разкривал обширен комплекс с офиси, коридори и лаборатории. Накрая се озовала в огромна зала пред една от стените на самото откритие. Помещението гъмжало от дейност. Военни, учени и техници работили неуморно. Най-тревожното било, че не всички присъстващи били хора. По всичко личало, че управлението на обекта е в ръцете на нечовешки интелект. Жената твърдяла, че черната пирамида има една истинска цел – да бъде енергиен източник и станция за зареждане на НЛО. Това би обяснило защо именно този район, известен като Аляският триъгълник, е гореща точка за необичайни явления, безброй наблюдения на НЛО, странности и магнитни аномалии. Над 16 000 души са изчезнали загадъчно там, а много местни племена вярват, че в региона действа и свръхестествена зла сила. Мъж на име Нейтън Кембъл се обсесил от тази идея и искал да разкрие тайната за черната пирамида. Убеден в уменията си за оцеляване, решил, че ако лагерува достатъчно дълго в дивото, ще я открие. На 27 май 2020 година наел буш пилот, който да го остави в крайният северозапад на националният парк Денали, край отдалеченото алпийско езеро Кери. Нейтън не бил начинаещ, носел провизии за 4 месеца, къмпинг и екипировка и двупосочен сателитен комуникатор, за да поддържа връзка. Намерението му било да живее от природата и да претърси района за следи от пирамидата. В продължение на седмици той бил активен и пращал сателитни съобщения, но към средата на юни 2020 спрял да отговаря. Сезоните се сменили, а уговорените 4 месеца минали без той да се яви на мястото за прибиране. Пилотът уведомил семейството и службата на националните паркове. Спасителни екипи стигнали до езерото Кери и открили лагера на Нейтън. Рухнала от времето палатка, пластмасови кутии с провизии и неговият дневник. Последният запис бил от юни и гласял следното: кога да взема вода. Въпреки обстойните търсения по земя и въздух, от него нямало никаква следа. На 1 октомври 2020 година Нейтън Кембъл бил официално обявен за изчезнал и считан за мъртъв. И до днес
Неговата съдба остава неразгадана. На 27 октомври 1998 година анонимен мъж на малко над 20 години изминал ежедневните си около 160 км до работа. Шофирал до Трънк Роуд, това е тясно криво шосе между Палмър и Уасила в рамките на Аляския триъгълник. Заради дългото пътуване, често се прибирал около 2 през нощта. Карайки към пореден завой, фаровете му осветили голяма тъмна фигура в канавката. Първата му мисъл била, че е лос. Там имало много, само че фигурата стояла на 2 крака, което изключвало да бъде лос. Не приличала и на мечка. Тялото било различно, твърде странно. Решил, че е хелоуинска фигура, макар че мястото е било много необичайно. Детайлът бил впечатляващ. Муцуна, изправени уши, дори козина и назад извити крака. Приличало на куче, ако куче е стояло изправено. За да разгледа по-добре, той още забавил. В този момент съществото завъртяло глава към приближаващата се кола. Ужасен, осъзнал, че това не е декор. То се размърдало, но движенията му били плавни и напълно естествени. Мъжът така се ужасил, че натиснал гъста до край и едва не излетял в канавката, където било съществото. За щастие гумите хванали асфалта и той излетял напред, без да поглежда назад в огледалото. Това, което видял, го оплашило до толкова, че от тогава не минавал по този път. Той описал съществото като излъчващо особена аура. Единствената дума, която успял да използва, била хищно. На 16 август 2003 година група тинейджери ловили сьомга в приливните локви край Сюарт, Аляска. Вечерта била спокойна, докато не забелязали странни светещи очи в тревата. Един от тях насочил фенерче и онемели от ужас. Това не били животни, а същества, които по-късно описали като пръчковидни хора. Високи около метър, с големи глави и зелено отразяващи очи. Скоро разбрали, че са обкръжени от 15-20 такива същества, които бързо се придвижвали през тревата към тях. Изоставяйки улова си, децата хукнали към главният път, а пръчковидните хора ги преследвали, докато не изчезнали в гъсталака. Същата нощ независим свидетел съобщил за силно пищене в ушите, докато се намирал в същият район. На 7 май 2008 година в същият регион мъж на име Ник Андрю Джуниор карал снегоход и ловувал птици. На връщане получил силно усещане, че трябва да провери едно определено място. Там забелязал самотно малко момче от селото, което е стояло насред мочурище. Ник го попитал защо е сам и къде са неговите родители, но детето било ужасено, плачело и единствено повтаряло «Не знам». Момчето било объркано, дезориентирано и сякаш без усещане за време. Нямало никакви стъпки в снега, които да водят към мястото. Ник видял следи от поне 10 други снегохода в района, но никой не е бил забелязал момчето. След като го върнал в селото, Ник оставил радиостанцията си включена цяла нощ, очаквайки сигнал за изчезнало дете, но такъв не постъпил. По-късно момчето разказало, че било отведено в планината Пичър, място свързано с митичните същества Урсин-Рат. Това са малки хора, които според местният фолклор живеят под земята и отвличат хора. Там го разпитвали и той дори срещнал момиче, отвлечено преди повече от 40 години. Накрая тези същества решили да го пуснат и той дошъл на себе си. Това е само малка част от случаите в Аляскинския триъгълник, които подсказват, че в региона може да има нещо необичайно под земята. Брус Пирсън, син на покойният Ли Пирсън, използвал следи оставени от баща му, за да опита да разкрие мистерията. Той изчислил, че търсената зона е приблизително източно от Унилаклит и западно от Денали. Брус преглеждал карти и сателитни изображения, докато не открил нещо необичайно.
Изолирана площ с съвършенно прави ръбове, като квадратна поляна насред тундрата. За невъоръжено око това било едва забележимо, но контрастирало с естествените форми на местността. Заинтригуван, Брус наел малък самолет, за да прелети над мястото, въоръжен с камера. Когато го видял от въздуха, очите му се разширили. Под тях имало огромна четириъгълна поляна с ясно различни прави ъгли, което изключвало естествен произход. След няколко кръга успял да различи обраслите останки на стар път или коловоз, водещ към поляната, който внезапно изчезвал. Още по-странно. Наблизо имало очертания на изоставена самолетна писта, грубо изсечена в земята. Нито една от тези структури не фигурирала на официалните карти, а най-близкият път бил на почти 160 км разстояние. Интересното било, че мястото се намирало много близо до координатите, които анонимен пенсиониран военноморски офицер по-рано е предал на Линда Моултън Хао, като предполагаемото местоположение на самата пирамида. И нещата започвали да си пасват. Брус искал да организира пълномащабна експедиция пеша, за да търси входове или други признаци на съоръжение. Интересното е, че до момента няма научно проучване, което да е открило геометрична структура под Аляска. Геоложката служба на САЩ не е докладвала никакви аномални данни през 1992, освен нормалните сеизмични вълни от китайските ядрени тестове. Но ако това откритие наистина е било строго секретно, учените от редовете може да не са били информирани или да са били задължени да отричат всяко едно знание. Вероятно, именно за това няма официални доказателства. Дори предполагаемата инфрачервена сателитна снимка, която военноморски източник дал на Линда Моултън Хао, била анализирана от изследователи и обявена за неубедителна. Въпреки че имаме множество свидетелски разкази, които сочат към едно и също заключение, историята на Дъг Мючелър има някои несъответствия, които накърняват достоверността й. Макар че той действително представил своите документи и служебни досиета, китайският ядрен тест се състоял през май, а Мючелър твърдял, че новината е била излъчена през ноември. Това кара някои да подозират, че историята е измислена, или поне, че спомените му са объркани. Все пак, той твърдо поддържал, че знае какво е гледал по телевизията и кога, а и нямало какво да спечели. Разказал историята си едва 20 години по-късно. Вероятно, след като изтекли сроковете за всякакви наказания при нарушение на клетвата за секретност. Факт е, че по време на Студената война САЩ изграждали радарни станции за ранно предупреждение, подземни съоръжения и провеждали секретни проекти в Аляска, като известната програма HARP за изследване на ионосферата. Явно военните винаги са имали специален интерес към отдалечената Аляска пустош. Остава въпросът, всичко това истина ли е? Или може би е димна завеса за прикриване на много по-опасна тайна? А може би става дума за погрешно разпознаване на строго секретна оръжейна система или просто за нещо напълно обикновено. Всеки сам трябва да стигне до своят извод. Споделете ми вашето мнение долу в коментарите. А за сега, истината за черната пирамида остава в пълна мистерия.